ЦСКА може да загуби 9 точки от актива си в А група, ако до 15 ноември не изплати дълга си към менеджера Мариано Бицари, както и глоба към ФИФА. Общата сума с лихвите е около 120 000 евро. В същото време от ръководството обещаха премия от по 2000 лева при победа над Левски. Президента на Българската федерация по хандбал Росица Бакърджиева даде висока оценка на турнира за ветерани, на който Шумен беше домакин. Според нея е добре, че родния хандбал оцелява в годините на криза и гаранция за това са 60-те действащи клуба. Това е най-хубавата проява на хандбала, защото като се започне от всеки един от участниците и се свърши до ръководството и организацията на проявата, идеята е с най-чисти чувства да отстояваме една голяма кауза за всеки един от нас и това е хандбала. Хандбала е спорта, който не е събрал, който не е изградил като личности и аз съм щастлива, че има толкова много хора в България, които продължават да изразяват по своя начин любовта и уважението към тая игра. 55 години хандбал в България. 55 години хандбал имат своята достойна история. История, която години наред хора са градили и аз съм щастлива, че съм част от по-голямата част от нея. Смятам, че в момента българския хандбал е в един много тежък преход. Преход на оцеляване, преход на отстояване на позиции. Излишно е да се оправдаваме, че през последните повече от 10 години нямахме резултати на национално и световно ниво с националните ни отбори и това ни лиши от всякакви средства за подготовка. Но в края на краищата, на фона на нямането, на фона на нулевите средства на федерацията, ние все пак сме една федерация, която отсъства от темата с скандалите. Запазихме си лиценза, запазихме си структурата, ръководството. В момента ще подменим малко, комисиите трябва да станат малко по-активни и по-работещи. Имаме талантливи деца при подрастващи, при момченцата и при момиченцата. Спечелихме челъндж трофи за континента Европа с девойки през 2012 година. След два месеца в края на ноември в Мексико ще защитаваме междуконтиненталната купа и ако това се случи, това ще бъде първия по-значим успех за България. Така че аз съм оптимист. Отборите на А-група мъже и жени са пълни, вече има по 9 отбора. Виждам лъчна надежда и смятам, че ако в края на краищата политиката и политиците имат мъничко коректност, онова, което го накарат да го подкрепваме по време на изборите, трябва и да го реализират. Защото в нашия спорт има 60 клуба в България, добре структурирани, хиляди деца, които играят този спорт и нямаме моралното право, заради това, че по-големите не са имали успехи, да ние им осигурим нормалните условия, за да стартират и да почувстват и те удоволствието от нашия спорт. В събота и неделя в зала Юнак ще се проведе първия турнир от държавното първенство по тенис на маса в В група. В него ще вземат участие 18 отбора. Домакините от клуб Мадара Шумен ще бъдат представени от 4 формации, а другия шуменски клуб Кабаков от 2 отбора. Срещите започват в събота от 9:30. Приятна и спокойна вечер от екипа на Шуменска телевизия. Останете с нашата програма.